Здравейте, приятели на нашия сайт! В това видео ще разберете как аз отглеждам своите гъби и по-конкретно гъба кладница. Виждаме, че аз съм ги напълнил в 6 чувала тук, в 6 чувала, на които вече са израснали гъби кладници. Всеки един чувал има кой повече, кой по-малко гъби кладници, които са растат на основата на слама. Слама от житна слама. Ето тук, сега ще ви покажа, на този са малко по-малко. Ето виждаме на този чувал какво мощно находище на кладници има, които ние ги отглеждаме тук. Избрали сме им сенчесто място за отглеждане и както се вижда, явно мястото е подходящо, защото гъбите растат много добре. Това е породата жълта или лятна кладница. Ето, показвам ви всички находища. Има около 7-8 кг гъби в момента тук. Така че се надявам да сте оценили по подходящия начин това видео и да поставите един палец нагоре за първият ми опит в отглеждането на гъби. Това е моят първи опит и както се вижда, доволно успешен. Благодаря за вниманието, подписвайте се на моя видеоканал. До нови срещи!